студиото на Европа сутрин сме вече с Пенка Георгиева от пациентски организации заедно с теб. Добре дошли, госпожо Георгиева. Добро утро. Сега, няма как. Здравето ни, това е в фокуса тези дни. Тестът обаче е пред който е изправена здравната система. Още в самото начало и светна червено. И то доста сериозно светна на червено. Така че докъде ще го докараме при това положение? Още повече след като имаме сигнали, че медицински специалисти, че медицински персонал не се чувстват добре защитени, не се чувстват добре подготвени, отказват да изпълняват задълженията. След това виждаме ситуацията във Втора градска, масово подадени оставки и тези 1000 лева, които им обеща премиера, и те така не могат да ги накарат. Явно работата е доста сериозна там. Пък и защо? Кое ни накара да си мислим, че тази дупка, в която натикахме здравеопазването си, сега ще реагира по друг начин системата? Аз участвам в редица групи на медицински специалисти, на лекари и виждам там тревогата от цялата страна за липсата на защитно облекло, липсата на маски. Дали им примерно едни очила на двама души да се редуват с тях, защитни очила. Защитно облекло нямат. Това, което виждам като сигнали от страна на пациентите е, че се обаждат някой с кашлица и температура, се обажда на личния лекар. Личният лекар отказва да съдейства. Има и такива случаи, за съжаление. Тоест, сега хората в края на краищата, пациентите, какво да правят? Те не знаят какво да правят. Аз разбирам и личните лекари, защото пък те нямат защитно облекло. В смисъл, той няма защитно облекло да отиде в дома и да вземе секрет, да се види дали е грип или е някаква настинка или вече е коронавирус. И така всички сме в една паника. За мен лично държавата малко късно реагира относно защитните облекла и маски, ръкавици и така нататък. Тоест сега се шият, обаче те докато се ушият достатъчно за толкова. Ми това не са само лекарите и сестрите и санитарите, ми това са полицаите. Виждате тази сутрин хотела, в който са отседнали британски туристи от Банско на Лъвов мост, е блокиран от полиция. Ми тая полиция и за нея трябва защитно облекло и маски, защото те са в среда. Вече имаме също цял град блокиран. Банско е блокиран от... Точно така. Така че, наистина, държавата спешно трябва да защити медиците ни. Тези, които се страхуват, по всяка вероятност имат основание, защото наистина без защита те трябва да спасяват пациентите, себе си, своите семейства и така нататък. Добре, ето чуваме за ситуацията конкретно в Втора градска, че нали, получава се така, защото комуникацията не била на ниво. И в една такава ситуация, ако комуникацията не е на ниво, на какво разчитаме? Ами тази болница общинска, и аз виждам проблем в кмета и в управлението на общината, тъй като... Ма нали имаме щаб, нали има инструкции, тя трябва съвместно да действат. Ами тя трябваше отдавна, кметската управа трябваше отдавна да направи това нещо, а не да... вчера слушам госпожа Фандъкова в един сутрешен блок, се сърди на директора на болницата. Ами тя го е назначила този директор, липсва комуникация. Тоест хората, лекарите, които са там и сестрите, те с основания са разтревожени. Те нито имат оборудване, нито имат познания. Значи това не се организира така и така, давай да направим едно отделение инфекциозно. Да, София има нужда, защото тук има страшно много хора, но това трябваше по-рано да се направи, защото сега и така или иначе изправени сме през ситуацията, пред която сме изправени. Поне хората, които са с доказани симптоми, които проявяват нали, някакви осложнения с тях, поне ще успеем ли да се справим? Имате ли някакви предположения? Еми, аз се надявам. Значи, ако ние сме самодисциплинирани и който може нали, да отсъства от работа и да стои вкъщи и да работи от вкъщи, трябва да го направи, защото когато изведнъж стане пика и той бъде като една остра крива, то тогава здравната система, виждате и в Италия, и в Испания, не издържат. Нашата няма да издържи със сигурност, когато се явят много болни, които се нуждаят от респираторно дишане, от апарати за обдишване. А ако ние сме самодисциплинирани, нали, наистина и тук зависи от всички нас, и стоиме вкъщи, то тогава тази крива няма да бъде така остра. Тя ще се проточи малко във времето, но няма да има такъв пик, такъв висока нужда от толкова много хора и няма да се налага да се
лекарите да правят избор между кой пациент, някой защото е по-млад да го включат, а друг не. Наистина лекарите трябва да бъдат оставени да помагат на всеки един пациент. Знаете и скандала с Александровска и фирмата, която дари 222 хиляди под условие да се лекуват, да се закачват на тези. Аз мисля, че обаче не е направено това дарение, то е пренасочено направено към който... прочетах статуса на доцента Ангел Константинов от доцент Константин Ангелов, извинете, от директора на Александровска, който написа в социалните мрежи, че договорът е сключен, но въпреки това, че е сключен, Александровска отказва дарението, тъй като лекарите са категорично против се ползва пациент с предимство, само защото от фирмата е дарено тази сума за закупуване на тези респиратори. Нали, поздравления за лекарите в Александровска, че наистина са морални, защото... Тук вече е много деликатен този момент, защото покрай това могат да се спасят още няколко живота. Да, ако е закачена на апарат моята майка и дойде служител от фирмата и трябва да я откачат, ако е свой близък, или мене, нали, смисъл, някак си неморално е, обидно е за хората, за човешкото, за добротата е обидно. Ако наистина искаш да спасиш човешки животи, да, направи безусловно дарение или си купи болница. Купи си болница, плащай заплатите на лекарите и се лекувай своите служители. Никой не ти пречи в това. Добре, в тази ситуация какво ви остава на организации като вас? Вие какви съвети можете да дадете, какви препоръки може, когато се обръщат пациентите в някаква своеобразна безизходица, в която може да изпаднат сега? Единствено и само ги съветваме да стоят в къщи, който може, за да пазят лекарите, да пазят себе си, да пазят обществото, защото нямаме друг избор. Наистина единственото решение по-малко хора да загинат в България е да няма голям пик, да няма много хора, струпване на много хора, които се нуждаят от интензивни грижи едновременно. Това е наистина изхода и да бъдат по-дисциплинирани, защото аз вчера излизах из центъра на София по работа и видях, че доста хора, доста активно се разхождат, тъй като времето е приятно и ходят насам-натам. Приказват, да, има и такива, които са с предпазни средства и забързани, които явно наистина до аптека и до хранителен магазин. Аз лично мисля, че трябва даже още по-строги мерки да се приложат, за да може да преодолеем тази криза. Пенка Георгиева от пациентски организации заедно с теб. В тази посока продължаваме само след минута пак тук в студиото.